Иди, камион. Иди, камион. Иди, камион. Ай, хоп. Айде, играй шоп. Дай. Опа. Ай, пак топката. Де? Чакай се, чакай се, че ще играе без ръце. Айди, Коти. Айди, миличка. Чакай. Че се измори. Ще се поумори, мати. Играй. А така? Кой яде пръщите, мамо? Кой си папа пръщенците? Кой папа пръщите, малкото пръще? Ай, какво си направила леглото? Браво, браво.